Здравейте! Тук сме Васко Нитрото и Freakout. Играем геймплей на Майнкрафт. Мукни бе. Имам 35 диаманта. Диаманта, 35 диаманта имам. Вервате ли? Абе, перме драчета здраво. Дън. Тън, тън, търен, тън, търен, тън, търен. О, да, аз съм Freakout. Къде ми е меч? О, значи, сега, кой зомби видим? Направо му щупи главата. Такова и кое е тука? Кое? Васил е прави се на survival, не се прави на фора. Добре. Ще тепаме зомбита, Бой! Здрав, бой! Бой, бе! Биго, бе! Биго, бе! Готов. Трябва ми песък. Да си направя TNT. Страхил е. Да. Страхил на Славун. Аз спомнах на Славун в клипа. Колко песък имам? 11. Сега видим как се правеше TNT. Върни назад. Аре, дай па. Абе, перме дръчета здравата е. Нема го. Пил. Ей, Славичето иде на нас, бе. Съвне. Да, точно. Не. Мама го пуши. Дата. Не, сега ще видим. Не, обратното. Forever alone. Снимаме ли, питаш? Ще снимаме ли? Васе, аз снимам. Аз питам дали снимаме. Да, снимам, защо? Ще снимаме ли? Ще снимаме. О, да, имам динамит. Сега ако ми кажете как се правеше запалка. Как се прави запалка, бе? От айрон? Аре, мъкни, бе, тапак. От флинт и айрон. Айрон. Вас имаш ли флинт? Не, трябва да купаш града. Верно ли? Говорим тук на града. О, пак скелет. Васко скелета. По моите приятели. Ти бъд, ти казах motherfucker си също бърна главата. Кой? Скелето къде е в Майнкрафт. Васе... Motherfucker си то си извръте главата с едно мачу. Добре, чути, ела да ми направиш една запалка. Че имам TNT. Бе, я не знам къде си. У къщата у мен. Добре, бе. Как се правеше за те? Ето, направих си, не ми трябваш, ти си сакат. Сега идвам, Васе, да те гръмнем. Не. Хайде, искам да гръмнем TNT-то, за радост. Васе, ела. Ако знаеш на какъв мап тук цъкам, че тук крепости даже. Ама ти че си цъкаш? Да, аре бе, влезни ти, знаеш, че става тук. Може. Шет му да му наби, главата му пропили. Типа. Ти едва му ръцете ги целиш. Да, вие му кетове без пари. Ако там то? Дън, какво изпука? И няма нищо. Само си изкъбих TNT-то. Поне ми беше кеф. Петър му наби. Главата му проби. О, да, момент съм, подпалих се.
Топа, Па любака. толкова ти е кул. По толкова ми е. Гибелта си. Оф, обаче кое го пере здраво дръчета? Да, най-накрая не. Ендърман. Дръчата фон. Ти ме те пази. Бе, баба ти те аз съм Не тръгнал. бе, говорим на скелето тук. Скела на начин на тебе си говори. Верно, се говори сам. Аха. Shit, motherfucker. Пакайте бе, марафака. Shit, motherfucker. Те. О, бе, се там съм. Shit. Shit, motherfucker. Баба, Да бе, бъш. Тя ми бъше така. като скачам като мексикански боб. Та. Като какво? А ти не си ли такова, мексикански боб? Аз чух, подскачам като мексикански боб. По-точно. По-е такова. То скет как ми се прецели от тиквата обаче. Боба, вземи ми един сам. Пост, имаш ли бей? Не са. Да. Сама самплинг, какъв самплинг? А то дърбо се не какъв. Да бе. Снимам бе, тъпак. Уф, дразних ме. Ама след малко ще го спирам. Забувай. Дръж 4 направо ти дам. Добре, такова. Чакай, броищам ти нещата, че някой дойдеха от мене. Имах 35 диаманта, като започнем от това. Да. Готово. Не, там има запалка. Перо. Дай ми запалката, бе. Ай, там бе. И добре, хора, това беше от първия епизод. Това беше от нас.